него ще направим мост. Кой иска, точно ще минава през брода, кой не иска през това. Точно до него е много тясно. Ето е бабунът. Значи като тия блокове, каменните, Ще мога да кажа още. да. Тук е по-добре. Не можа да долу, да. Ще трябва да го видя, ако не спа. Това тук ще го правите на писта ли? Вот за втория ден. Те за втория ден стандартни къде ще... Го на обратно. Не е интересно. Добре. Като отъпче тук ще стане лесно. Ай, Пачо! Я дай да видим дали ще върви този сам тук.